Здравейте от нашия YouTube канал. С това видео мисля, че ще помогна на доста хора, понеже лично аз бях изживял голямо затруднение с свързването на CarPlay, Android Auto или Apple Car, кой както си го нарича, но стандартно име е Android Auto към телефон, свързване към автомобил. Става дума, ще говоря само за сегмента на Mercedes, горе-долу както искам да се изразя. Менюто на всички Mercedes от година, примерно 2014 нагоре, е едно и също. И всичките, които поддържат Android Auto, са точно под един и същ сегмент, бих казал, за управление. Без значение дали е A, B, C, E, GLC, CLA, GLA и така нататък от моделите, горе-долу менюто им е съвкупно и се управлява по един и същ начин. Първоначално това, което искам да кажа като информация, е, че когато аз тръгнах да връзвам CarPlay-а, абсолютно проробих всякаква една информация и не успях да намеря нищо. Понеже когато включих телефона, версията на автомобила ми не е бежично свързан с Bluetooth, а е версията, която се свързва с USB кабела, реално не ми го разчита. Какво ли не направих, какво ли не се помъчих, но и какво ли не изчетох, но не можах да намеря никакво решение. След дълго ровичкане из колата и телефона, разбрах какво се случва. В момента ще ви покажа първо видео, в което как да видите дали колата ви разполага с Android Auto, с Apple Car или тъй наречения CarPlay. А съответно това нещо става по следния начин. Влизате в настройките на автомобила си, като съответно ще покажа и настройките, които са за телефона. Ще ги приложа и тях, но първоначално влизате в настройките в автомобила си, които ще ви ги покажа в момента. След това ще ви покажа и настройките за телефон, които трябва да ги активирате. Ще ви покажа и кола от класа на Mercedes-Benz, която има софтуерно заложен Android Auto, къде и как да го намерите и как стартира. И съответно ще ви покажа как се връзва моя вариант, ще бъде с кабел, да разберете как се случват нещата. Защото цялата информация, която е изчето, толкова елементарно, никой не беше обяснил по какъв начин може да се намери в колата. Даже го изчетох и в сайта на Mercedes, където има приложена тема, но никъде не е показано, че трябва да се влезе първо през основното меню на автомобила, където да се влезе в настройките за телефона и оттам нататък да се провери дали колата разполага с Android Auto, с CarPlay, за да тръгнат нещата. И аз ви го показвам в момента, мисля, че с това видео ще помогна на доста хора, понеже никъде няма такава информация. Поне аз не успях да намеря. Ако има някъде, пратете ми линк долу в коментарите да ги видя, но аз лично не успях. Така че в момента ви го показвам, за да го видите. Обяснението, което бях го направил, в момента ви го показвам в действителност, как да проверите, става дума за моделите, абсолютно всичките, които са от гамата, дали е бежично или жично свързано с USB, самия CarPlay, как да го намерите в менюто си, защото абсолютно никъде в интернет не видях подробна информация за Mercedes, а аз в момента ще ви покажа, мисля, че това видео ще бъде много полезно за абсолютно всички хора, включително и хора, които не са от България. Като първоначално включваме колата, като съответно се включва самата мултимедия, без значение какъв е като модела, дали е за C, E, S класа, CLA и така нататък от моделите. Горе-долу в Mercedes имат една еднаквост при самия софтуер на показванията. И първоначално по какъв начин да го търсите. Имаше такъв един проблем, който живях, не можех да намеря самото меню, самия CarPlay, Android Auto или Apple Car, просто не можах да го намеря. И въпросът е следния. Как това нещо можете да го намерите най-елементарно? Първо ще ви покажа активацията, как да си го намерите
от колата, след това ще ви покажа как да го намерите от телефона, след това ще ви покажа как да се свържете, след това ще ви покажа, в момента ще ви покажа модела, който няма CarPlay инсталиран, за да разберете дали има, и същевременно и кола, която е с CarPlay, пак става дума за Mercedes-Benz, говорим само в това видео. Първоначално, където и да го търсите, това нещо е най-елементарно. Влизате в телефон, оттам нататък, когато влезете в тази част, трябва да ви излезе Apple Car, Android Auto, CarPlay и така нататък. В случая тук го нямаме. Това означава, че в случая тази кола не разполага с модул за CarPlay. Сега в момента ви показвам самия модул, къде се намира. Отново влизате в телефон, без значение на какъв език сте. Когато дадете на телефон, имате опции. Ето го. Интернет, телефон, Apple Car, Android Auto. Това е модел, който реално автомобила разполага с Android Auto. След това ще ви покажа и как се свързва. Реално тук е модела, който се свързва с кабел с USB, да видите как се случват нещата. Сега влизаме на етапа да ви го покажа през самия телефон, да видите как се извършва това свързване. Да си намерите самото приложение от телефона. Влизате в настройки на телефона, в случая ние сме с Android. Оттам нататък, като влезете в настройки, горе където има графата за пръсти, пишете Android Auto. Като ми пишете Android Auto, ви излиза, чуквате върху него, показва дали го имате инсталирано. В съответствие, когато го имате инсталирано, ви показва всички настройки, които можете да въведете и да следите. Показва как да го свържете с кабел или с Bluetooth. В съответствие, сега ще ви покажа, също така го пишете в Google, ако искате. Android Auto, понеже в маркета няма да ви излезне, след като го напишете, ви излиза тази страничка, в която можете да си го деинсталирате или инсталирате. Ето как се случват нещата. Слагате го не на първия, а на втория изход. В случая, защото сме с кабелче, ето го кабелчето, си затваряме. USB-то. Даваме колата на контакт. Слагаме USB кабела, штракваме го, изписва, че почва да се зарежда и реално всичко ви тръгва. Каквото си помислите и както си помислите, това е цялата информация. А реално, за да ви тръгне, както ви казах, влизате си от менюто, даваме изход. Първоначално влизаме директно в медията, в радиото и как се случват нещата. Даваме нагоре, със скрола въртим, влизаме в телефон и от тук, когато си влезнете в телефон, давате отново телефон и започвате да си избирате. Опа, Android Auto. В случая ни излизат. Чукаме и всичко тръгва. Някой път ви иска потвърждение, давате му ОК и всичко тръгва. Това е. И като за финални думи, ако видеото ви е харесало, не забравяйте да се абонирате в нашия YouTube канал. Мисля, че с това видео успях да ви помогна да намерите това, което и аз търсих. Така че не забравяйте да дадете палец нагоре и да се абонирате в моя YouTube канал, с което ще има подкрепите. Както казах, винаги се опитвам да помагам на хората, макар и някой път може би и аз да имам някакви грешки, но се опитвам да помагам. Благодаря!